Старт рекординг. Ей го! Здравейте, хора! Ето сега ще стъкаме дул с един мой приятел. Кога ще качиш видеото? И да, с дулото ми. Чакай да се... Добре, аз ще се сабскрайбна, готов съм. Да бе! Това си ти друг път. За кое бе? Това ти ли си бе? На шорта. На шорта. Да бе. На шортс ли бе? Да бе, това съм аз. Аз направихме много добра игра на ранкет и трябваше да напиша reload. Аз съм написал рео и нещо такова. Не знам, защо така съм го написал. Аз написах reload. Не знам защо така се е написало, ама... Като за първи път... Абе, Макси, баща ти абонира ли се за канала? Да. С камбанката ли да получате за всяко ново видео? Да бе. Ама то... Имам фис. Ела. Ако се абонираш с камбанка е яко, защото реално така си получаваш известия за всяко видео. А не трябва да проверяваш канала след една секунда има ли ново клипче, няма ли, кога ще има. Между другото аз вече ме бачи лута. Аз зелен. Искаш дам зелен пъмп. Дам зелен пъмп. Айде, дай го. Искаш ли мамут? Добър ли си с мамут? О, да, аз съм най-добрия бате. Чакай сега, вземи това и вземи това. Thank you. Дай, аз съм фис в мене. Чакай. Аз съм малко мат, трябва да нацепа. Аз имам дърво 6-8, тухлата 90, метал 0. Мини е така. Има хора там. Да, знам. Той е един. Да се 4 лайт. Мамка му, давай, гони го. Аз ще се физна и ще... дойда. С импулска, давай. 2 пикекс. Браво. Само че аз малко паднах и мамка му. Ето имаш сериозно ли го пикексъм бе, човек? Докато се описах да му влезем в бокса го пикексъм. Да бе. А не бе. Влизам в бокса и изведнъж той едитва и го пикексъм. Искаш ли патрони за нещо? Брат, пича беше изгаврен в YouTube. Направо не знам. Тук съм. За патрони не, малко материал бих поискал. Чакай. Ети на нещо. Имам 34 дърво, 45 камък и 10 метал. Ау, много малко имаш. Трябва да фармим. Идват ни хора. Къде? Да, трябва. 36 на деня. Той е розовия скин. Докато закрия, къде са... Те май ще ни бият, аз ще бягам, защото те са доста... Един е дет споко. Така, идвам. Не бе, на едно е. Убиха го. Ще го убият. Ще го убият и него. Не отивай там. Кемпи. Така. Май ги убиха. Дано? И че има им. Не ръшкай. Не. Бягай. Да. И аз ще бягам. Мамка му. Уайдър толкова ми е странен. При мен има двама, мамка му. Аз си умрях, защото... 151 на деня, 151. Ма, не гиршкай. Бягай. Много, че ще ми демонетизира. Да. Метки 2. Ама не, това по принцип не е чак толкова важно, защото аз си правя кефа с YouTube.
дори да изкарам някой лев, сега това си е чист късмет. Тогава си искам просто си качвам видеа и да се кефа просто. Аз винаги съм искал да качвам някакви видеа, човек. Още от както почнах да играя в Fortnite и брат ми... От колко играеш в Fortnite? От 5. Ме показа... Аз 6. Брат ми показа едни ютубъри, Анди Студио. Ето това преди, нали? И много им се кефи, човек. Не съм като хлоп, искам и аз да се... Нямам патрони за помпа, аз умирам. Аз имам бомба с един патрон. Чакай, знаеш какво? Ще има за малко чарджер, защото нямам други патрони. Той и аз имам чарджер. Какъв имаш? Зелен. И аз. Педал, ако ми влезе, е много тъп. Откъде бе? Манка. Не, да се махам от това. 15. Бандажи. Да бе, лут! Може ли да не ме спамите 200 човека? Нали само питам, ако може. Крий се, защото пичовете са 200 на мене, брат. Аз съм влизам на един, два отбора ме спамат. А защо нямаш килове? Въпроса за милион. Аз не. Да, ти. Въпрос за милиони. Защото... Къде аз знам? Що пък да имам килове? Да бе, лут! Окей! Насекъде има хора, бе. Да бе, брата. Стига. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 Ама те са го минали това, бе. За какво го минаваш и ти пак? Виж, има ли лаво и оръжие? Какви? Имаше ли лаво такова? То е някакво тактикал асалт райфъл. Добре, мен няма да му оставя да се ребутна. Не излизайте, те кемпът. Кемпът ли ме? Да? Да, бе. Освен ако не излезе по стената. Да, по стената, да. Не знам. Бас тъпите, бе, човек. Те ме кемпят през статуетната. Те ме кемпаха през статуетната. Някой ме двама ме кемпаса. Да. Дама фокус скина, нали? О, не. Ще умря. Защото двама фокус скина... Не, аз отказвам, бе, човек. Една тъпа пратка не мога да взема. Не, аз бе, и проблема... тъпата игра, човек. Не. Аз не мога. Аз не можех. Буквално. Аз дигам 7%. Аз 1% дигнах. Това е пак добре, бе. Пак добре. Брат, ние имахме склад, играхме. Имахме около 6-7 кила. И ми свали 1%. Като бяхме топ 4. Кажи ми. Так. Сега ще качиш ли видеото? Да, чакай малко. И да, хора, това е от мен. Не можахме да спечелим. Другия път, нищо. Другия път, да. Чао!